Ти защо пускаш солеците там, бе? Какво правиш ти там, бе? А? Ти защо пускаш солеците там? А? Защо пускаш там солеците? Викни го да при тебе. Ела тука. Ела да вземем парцала. Ела. Ела да ти дам парцала да бършиш. Ела. Ела да ти дам парцала. Не бутай в очо, ела. Борис, ела да ти дам парцала. Виж. Виж парцала, ела. Ела да ти дам парцала, ела. А? Да бършиш. Ела да бършиш, бе. Борис, виж, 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 виж. Ела. Вземи парцала. Ейте. Ела. Ела. Ела да го вземеш, бе, мързел. Ела тук. Айде обратно да бършиш там. Айде отивай да бършиш. Бърши. Браво. Бърши бързо. Търкай. Гадино.